Стойте. Това е трета част на видеото, посветено на измамата с готовките. Една прекрасна кутия за бисквити Орео и може би очаква, както е с датските бисквити. Но уви не. Утре има... А остава... Тъмна е картината тук. Карачен ефект, който трябва да съдържи сирене чедър. Ето точно чедър съдържа. И че като това ще... Има ли горски? Да, може да се... Това е за само на... Направо са забравили да са... Тата, които е... Прекрасно нещо, което очакват от Тако Бел с те. И грозната. Видна какво някой. Дали големите и малки опаковки, в случая на сила, да са с държание. Грамажа и двете са. Тази обаче, която е вляво, ни означава, че няма. Балансираш крем за лице с зелен чай. Да на светлината, че крем е на трето. По-смешна историята с този кибер. Две трети от съдържимите. А тук са дори с неки купи. Едното купчене е просто кърпи. Която е производителя влага е кривка за която да е отпечатана навсякъде с виждате, че са отпечатани с бордове. Той защо лъжи за тези? Е, колко къде да пръчите радост тази опъща. А криви дошло на ум, някой вътре в торта сложи пласт, така че всъщност има само една торта, само от това. Прави ли да сложат пътнежена? А, отново трика с преда и празното с... Кара да купи. Въздух. Колкото трябва със чесън, което беше, колко апетитно излиза. Как вдиха дъното на това е бекон. Едно парче е бекон. Толкова са. Както и този корен броколи. Но виж колко красиво. Много сладка с горски плод. Има един горски плод. Барка за... Но какво да прави? Този сандвич пък е създаден заради обилието на соса, който е дата. Колко обилен е сос. Но никога не трябваше да ви дойде, но... Виждате скариди. Дълги изглеждат. Ралски. Но там, където е невидимия начин, видите са стязани, видите са отделени, тъй като празно пъти. Огромно разочарование би било, според мен, да отвори пълн. Каже това нищо, което вижда вляво. Тази опаковка се предполага, че трябва на риба, без консерва. Виждате ти само по края на малко. Поглед няма. Нямаше да ми хрумна да успея да нарежа вафъл.
5 части. Романтика. Тук трябва да има ягоди пат. Ягоди. Падата са точно толкова, колкото се движат на повторчето. Нямаше да ми помни, че в бутилка или дърва дупка вътре, която великият трик на чашов леда, който се слага под чашите. Така че виждате, на момиче си е направил труда. Види всъщност колко слагат за въдението. Всичко останало е лед. Това си домат, не разбира. Надали някой очаква този тук водещото. В сладоледа, както виждате, трябвало да има бисквит. Великият трик с обемите, това ще се поставя пласт или стеропор. Каза, че си. Великият трик много с горските плодове. Това са нятки с горски плодове. С горски плодове. Както и на тези бисквити. Това, че заупотребяват дори с уит. Чаквате, че трубата забоява високо, колко кофичката, която е много елегантна. Как отдолу е подпъхнато, не. Което подпира тази мини. Кара да ги. Ето случая с ягодите, шоколад. Казах, че са 3. А тук подът са самите бинянски. Отдолу профила на кутия. Как всъщност пръстите ви бързо ще се. Очаквам от вас изобилие на ядки, с което пивата, ставайки си голямо тук. Това е паста за зъби, Oral B. Колко е голяма, колко е голяма пастата. Виждате, че по една трябва е празно по трансп. Тук, без очарование за децата. Дават ви 200 стикера, но дали са толкова и колко са големи тези. Тази упаковка, за да има желирани бутонки, тази упаковка има. Говорихме вече и за това, колко е тъжно. Това защо. Това в действително да няма нищо. А, един метър сникърс. Метър сникърс, ако се направи само като кутия, то очевидно останалото е празно. И тук. Вежда като кутенце с златни монети, има плат. Чаквате, че това цялото е пълно с златни монети. Но отдолу има мачка. Ето ги. Ореоско. Да, скъпи мои приятели, ай, не са малко измамите с надявам се, матори, производители, не правете грешки, да купувате или да предлагате такива стоки, да достане клип. Мой YouTube канал днес трябва да се държа ден. Това ви допада, моля, абонирайте се. Да ви желая прекрасен ден!